хора, днес ще ви покажа на PlayStation как вземем този безплатен скин, безплатен скин на Star Wars. Сега ще ви покажа. Значи, взимате си телефон, по принцип. Взимате си телефон. Си взели някакъв телефон, какъвто и да е. Отивате на Google. Натискате на търсачката. Пишете Fortnite. Така. Натискате на първия линк. Влизаме. Обръщаме, обаче тук обръщаме телефона. Натискаме на буквата. И тук влиза, вижте колко много неща влизат. Натискате само на Connect Accounts. За да влезете тук и да ви излезе тази буквичка, трябва първо да се логните в този сайт. Не сайт, по-точно на Epic Games там нещо. И вижте, тук има да се логните на Nintendo, както и така. Ние търсиме My Disney аккаунт. Натискате. Ме пише премахване, защото съм го направил. Натискате, логвате се и за да получите скина, само единствено трябва да влезете в Fortnite и още на първата секунда те вече ще ви го дадат. Нищо не трябва да правите, те просто ще ви го дадат. Изведнъж се едно получавате гифт, ама то не е гифт. Да. И да, това беше от мене. Чао!